Ja sam bio u bladnu kući. E, kak ma vidjet sam u bladnu kuće, ma? E, sada zeš 400 leva, ma, vašljiva kukoško. 400 leva i sada ih zimah predi malku, bez 20 leva. Дева, мама ви, вашливите кукошки, дева. Завиждате ми. Праха ми бил такъв. У мами било такъв. Не знам, ще ма фани за кура. Ще ма фани за кура да ида в полицията. Те са луди хората. Той имаше един дед, ходеше в полицията, кумшията и умря. Ти ще си следващия травестит. Имаше един дед, ходеше в полицията и умря. В събота му запалих свеща, в жената, в вторник вика, загубихме един човек, вика, от това, от кумшиите. И аз веднага и казах, кой е? Тя вика, същата. И аз знам на кой съм палял свещи. Нали, сега моите свещи малко действат така, по-забавено положение, нали? Трябва постоянно да се напомня на... за тази работа. Няма страшно. Няма да изкарате много. Не, Саши, във Ани, коронавирус, морон.